Здравейте отново с въпросите от нашата електронна поща, скъпи приятели. Въпрос на Димитър Антонов, който се интересува от това, защо в крайна сметка Ферари не ангажира Дани Рикьярдо, при положение, че можеше да го направи и че вероятно такава възможност няма да се открие отново. Значи, според мен в Ферари много внимателно следиха в последните години представянето на всички практически млади пилоти, визирайки и Сайнц, и Дани. И в крайна сметка предпочетоха да изберат Сайнц, защото според така тяхната матрица той в най-голяма степен отговаря на изискванията, които те имаха към него. Да, Даниел е изключително бърз пилот, но по една или друга причина Сайнц съответства повече на профила, който те бяха изградили като евентуален бъдещ съборник на Шарл Люклер. Честно казано, не знам дали в бъдеще няма да се случи така, че да има трансфер Дани в отбора на Ферари. Мисля си също така, че от това, което съм чувал и видях от него през последната година, всъщност реално те не са имали никаква истинска комуникация относно подобна сделка. В същото време Зак Браун преследва Дани от няколко години. Той просто го желая в отбора си, да видим по какъв начин ще се развие тима на Макларан тази година. И интереса, който той имаше към него, е много по-голям от този, който Ферари демонстрира. Да, факт е, че той има италиански корени, че в някаква степен съответства като, как да кажа, като тип поведение на един по-слънчев човек от Южна Европа. Това не са решаващи фактори, които да повлияят на този избор. Мисля, че Ферари доста отдавна са обмислили по-скоро Сайнц за заместник на Себастиан Фетел, така че няма как да знаем и други допълнителни детайли, но все пак това, което наистина си мисля, че просто техния подход към съотборник, пак казвам, на Шарл Люклер, защото те категорично залагат на таланта на Шарл Люклер в следващите няколко години, е съответствал повече на това, което показва Сайнц, като постоянство, като менталитет, като един куп параметри, които са много важни. В модерната Формула 1, как да кажа, всичко има значение. Значи комуникацията с инженерите, комуникацията с медиите, и те са преценили, че той е по-подходящ за тях. Сега не знам какъв точно анализ друг е правен на представянето, като скорост, като начин на изпреварване, където примерно Даниел е изключителен. Но избора вече е направен. Благодаря за въпроса. Ще бъдем заедно скоро.